Веднага да ще 30. Ти видяли как го подтана? Гол. Гол каза. Погледни как е легнал, гледай го. Айде! Погледни как е легнал. О, Боже. Умориха се вече. Виж как играта им стана по-спокойна. Може да се не умори, сега го пусна. Кой е голям той, най-силен. Абе, Боже! Какви пречки върху? Сега, защото да е малък. Виж колко е най-бърз и най-жизнено. Ставай горе, бе. Ставай, бе. Знаеш колко суми те почти? Много игра, малко ще уморява се. Много неща може да се научи. Няма всичко да може да се научи. Стик, виж какво става. Обаче виж колко е нежен. Колко е нежен Стинг. Виж колко нежно и такова знае, че е по-голям, че е по-тежък. Знаеш ли, пакуче, можеш ли да направи това и да гости в това дълга бобдена, да стане по-колешко много, защото това е самият ти мъж. Си не измислено. Къде изчезна? Къде изчезна целта? Намерих ме! Нападнахме! Стик, стик, нежно, стик. Още едно куче! Не е страшно! Още един бива! Не е ли Ким? Всички. Това стара ли беше? Серия най-интересен. Мами, златно гледай го, как го пътня. Карина ги капиш, само един добър манер препикаваш. Той като не видеше, и... Това е като това, където тренират Кира! Къде е тя? Тия наблюдавай, защото тя... Бисере! Какво правиш? Здрасти!